Оброците са традиционни свещени места в централната част на Балканския полуостров, главно в Сърбия и Западна България, както и култови ритуали, сходни с Курбан, извършвани ежегодно на определен християнски празник. В българската етнографска литература най-често използваното наименование на оброчните места и ритуали е оброк, от обричам, дума с праславянски происход. В сръбската етнография преобладава името запис, използвано също и в някои български региони. На местно ниво оброците се наричат по много различни начини, сред които оброчище, църквище, курбанище, соборище, подкръст и други. В района на община Цариброд са регистрирани голям брой оброчни кръстове, които свидетелстват за обичаите и вярванията на хората от този край в миналото. Оброците датират от езическия период, когато са се принасяли жертви на божеството на специални места – оброчища. От тази езическа традиция този обред продължава да живее по-късно под формата на търсене на закрила от християнските светци. Религиозните оброчни кръстове най-често се поставят до църкви, стари църквища, места където някога са били църкви, или до миросано свещено дърво. За оброчните кръстове в Царибродско ни разказва археологът Весна Николова, ръководител в местната музейна сбирка. Оброчните кръстове са характерни за Димитровградския край и на територията на община Димитровград до сега са регистрирани над 250 оброчни кръстове. Оно, което е характерно за тези оброчни кръстове е това, че почти всяко село има оброчни кръстове. Най-много има село Радейна, където има 14 кръстове разпоредени около самото село, а също така и в Забърдието, останалият край на Забърдието и във Висок има по 7, 8, 9 оброчни кръстове. Онова, което е характерно също така е, че те най-много оброчни кръстове са подигнати в 18 век, една малка част в 17 и няколко кръста са в самото начало на 20 век. Няколко кръста, които са били разрушени и повредени, са възстановени в последните години. Те се отново и идват хора при тях, износят молитви и така този обичай се отново възстановил. Преди 50-60 години е бил почти забранен и не е имало хора, които са изнасяли молитви, а сега виждаме, че всяка година има все повече и повече хора на тези свещени места, а оброчните кръстове са посветени на голямите християнски светци или голямите християнски празници. Записването, обработката и представянето на оброчните кръстове като свещени и култови места имат многостранно значение за изучаване на духовните и културни богатства на този край. Наличието на голям брой оброчни кръстове свидетелства за развития духовен живот на човека от този район. Неговата духовност и религиозност се проявява в естествения му стремеж и вяра, че той, семейството и общността му ще бъдат защитени под покровителството на светеца, пазител и закрилник от всички незгоди в живота. Благодарността му се отразява в настройката на трапеза, завет между почитания и обожаван светец от една страна и него, неговото семейство и роднините му от друга страна. Оброчните кръстове, освен основната си обредна функция, имат и значителна художествена стойност, изразяваща се в майсторската каменоделска обработка, орнаментика и умение за изсичане на букви. Тези анонимни за нас днес майстори, каменоделци, в някои случаи са автори на истински произведения на изкуството и са оставили целия си талант и умение, изсечени в камъка завинаги, добавя Николова. Оброчните кръстове в Димитровградско са правени най-често от камък, който се е намирал тук в околността, а това са пясъчник и бигор. Много редко се е употребявал мрамора. Тези работилници, където са се правили тези кръстове, са главно имало майсторите са били от Темско, от Гинци
Пирот и Ниш. Още което е интересно за тези оброчни кръстове е това, че били са с различна форма на самият кръст, което можем тук да видим ето на тези рисунки. Главно кръстовете са главното рамо, средното рамо на кръста или централното. На него се намират врязани Христовият монограм, това са Иса и Хаса, и след това под него буквите Ника, което означава победител. На лявото и на десното рамо се намират имената на светителите, на които е посветен кръста, също така и имената на тези, които са повдигнали този кръст. Тук можем да видим различни форми. Това да кажа, че надписите на оброчните кръстове се намират от западната страна на кръста. Виждате тук най-различни форми. Главно са с трапезовидни ramена, а тук на някои се намират тези букели, тези малки топчици, които са тук в нашия край и казват ябълки, може да се казват. Също така по край имената на светител, ето тук например е Света Петка на централният дел, Свети Илия, Свети Димитър, намира се и врязана годината. Главно тези кръстове, най-голямото количество на кръстове е направено през 19 век. И тук са, значи, врязани, всякой кръст има врязана година, когато е направен. Покрай тези букви, които се намират на кръста, има и някои украс. Ето тук можете да видите врязани кръстове. Тук също. Тук е един интересен врязан кръст с слънчеви лъчи, с слънчеви лъчи. Така че ето това е главно така изглеждат тези кръстове. Иначе тези, които са правили кръстовете, са каменорезци или кръстаре, както ние викаме в този край. Това значи на западната страна на кръста. На източната страна много рядко има някакъв надпис. Повечето са без надписи. Оно, което е също характерно за тези кръстове, е, че съществуват, до сега сме намерили един кръст, на който в подножието на кръста е изобразен образа на Свети Петър, а също така на манастирчето Свети Димитър край Цариброд има един кръст, който е също рядък, така че от едната страна е изобразен Свети Димитър, а от другата страна е светите апостоли Петър и Павел. До момента в района на община Цариброд са регистрирани около 150 оброчни кръста, но броят им със сигурност е по-голям, като си има предвид, че цялата територия на общината не е проучена, т.е. една част от Борел и Дерекул не е напълно проучена. Най-много регистрирани кръстове има във Висока, по склоновете на Стара планина и в Забърдието, а по-малък брой има в долината на Нишава. В тези краища в района на едно село се срещат средно между 5 и 9 кръста, като селото с най-много оброчни кръстове, общо 14, е село Радейна. Това, което се забелязва при оброците, е, че те са подредени така, че да обграждат, т.е. защитават селото от всички страни и не е спазена някаква правилна ориентация спрямо страните на света. Най-много оброци се намират в близост до селата, в полето или на по-малки хълмове, възвишения, най-често до вековно миросено свещено дърво. В повечето случаи това е дъб или дива круша. За оброчните кръстове са писали доста царибродчани, между които и известният журналист и публицист Сретен Игов добави Николова. През 2013 година в издание на Народната библиотека
е печатана книгата "Оброчните кръстове. Култово знамение" на Сретен Нигов, един от многото хора, които са се занимавали и проучавали оброчните кръстове. Тук можете да видите по селата, всички са описани, има снимка на всекой кръст, има описание, димензии, на кой светец са посветени, така че това е едно така много хубаво издание за хора, които се занимават от оброчните кръстове, които ги проучават и изследват. Сред най-старите кръстове са тези, издигнати в края на 18 век. Върху тях с старославянски букви, които на някои кръстове не могат да бъдат прочетени изцяло, е гравирана годината на поставянето. Най-многобройни в Царибродско са оброците, поставени през 19 век, докато изключително малко са тези, издигнати в началото на 20 век. Причината за поставянето на оброчните кръстове се крие в далечното минало, но една от причините за поставянето им, поне според разказите на членове на семейства, които сега посещават тези кръстове, а които се предават от поколение на поколение, е да се запази рожбата. В основата на повечето от тези истории има споменавания за семейства, на които децата са умирали или не са можели да имат деца, но след като издигали кръст и подготвяли молитви, на молбите им било отговорено и в тези семейства започвали да се раждат деца или пък вече родените оставали живи. Характерно за местата, където са били поставени оброчните кръстове, е наличието на камъни, подредени в овална или правоъгълна форма пред кръста, т.е. от западната му страна. Всеки от камъните е на определено семейство, което по време на празнуването на определен празник, свързан с този светец, слага трапеза на този камък и това място никога не се променя, нито някой друг от друго семейство слага трапеза на този камък. В повечето случаи синът наследява бащата в даването на молитвата. И до днес, минавайки покрай оброчни кръстове, възрастните хора се спират, прекръстват се и свалят шапки в знак на уважение, което имат към такива места. През последните години на много оброци хората отново се събират и се опитват да възродят тази красива традиция. Много кръстове вече се посещават от голям брой хора по време на празниците, особено млади хора и деца, които продължават традицията там, където тя беше прекъсната преди много години. Оскверняването на оброчен кръст или отсичането на миросано дърво е сериозно престъпление и човекът, който се осмели да го направи, се очаква да бъде проклят, както и семейството му, дори и бъдещите поколения. Имало е такива трагични събития и хората са ги свързвали с оскверняването на светите места.